27 декември 2015 година. 2 дни след Коледа, Антон и Жана са в местна дискотека. С Николай се разменят остри реплики. Следва бой. Антон вади нож и наръгва в кръка и корема Николай. Съжаляваш ли за нещо? Не съжалявам, че извадих ножа. Не беше необходимо. Тогава версията беше, че е било скандал от ревност, тогава, когато се случи това убийство. Не, всякакви глупости писаха. Каква беше всъщност причината? Че ми удари жената. Без причина. При боя леко отдраскана с ножа е и фаталната Жана. Тя не се отказва от Антон и година и половина по-късно Антон и Жана са вече семейство. Женени в затвора. Тази любов много изпепеляваща с Жана. От кога се познавате всъщност? 10 на години. Значи ти си на 21. Вече или 20? 20 годишна. 20. 6 клас бях. 12-11. 6 клас, а тя колко годишна е била? С 2 години по-голяма. Тя е била в 8. Не, беше 7 тогава. Много дълго време. Хората на твоята възраст гаджетата ги сменят през 2 седмици. Изневерявали ли сте си? Не. Разделяли сме се много пъти. Много пъти. Обаче сте си оставали верни въпреки разделите, така ли? Не знам кой е правил. Ти бил ли си верен? Докато съм бил с нея, да. Когато сте се разделили, вече не. Абе, хората понякога даже влизат в затвора, за да избягат от жена си. Ти реши да се ожениш тук. Обича ли си? Тя ще те чака ли? Чакала. Ти си от Смолян, тя откъде е родом? От Смолян. Двамата сте от Смолян, обаче тя живее съвсем близо тук до затвора. Да, студентка. Колко често се виждате? Колкото често можем. А това е? 2 пъти в месеца. 2 пъти в месец. Кога ти е рождения ден? Февруари 28. 28 февруари. Да. А нейния? 15 юли. Юли. Преди 4 дена. Ти даде ли подарък? Подготви ли подарък? По-скоро някаква изненада? Пратих едно писмо. Какво пишеше в него? Лични работи. Да се зарадвам. Честит рожден ден. Тя какво учи? Българска филология. А ти не си завършил гимназия, нали така? Не успях, заради това ред стана. Заради убийство. Мисля ли си как ще ви бъде, защото сте се оженили вече? Да. 2020 кога излизаше? И трета? Трета. Надявам се по-рано. Да, ако е предсрочно, ще излезеш в разцвета на силите си, както се казва. Тя ще е вече висшистка. Да. Ти няма да имаш средно образование. За жалост. Мислил ли си да запишеш и да си довършиш образованието? Мисля, аз все още мисля и тук в затвора. Искам по специалността да се завърша. Която е? Компютърна техника и технология. Компютърна техника и технология. Ставаш хакер. Кой как е? Ще ставаш хакер. Хакер не да става. IT специалист. Нещо от сорта. Мисля ли си как ще се... Правиш ли си планове? То няма как да не си правиш планове, защото имаш достатъчно време да мислиш тук в затвора. Ама как ще ви се развие на двамата живот? Ти излизал ли си в отпуска до сега? Не. Още. Кога ти се полага да излезеш? Всичко зависи от началника. Днеска, ако кажеш, ще пускам. И какви планове си правил за ваш съвместен живот? Но тук нататък как? Ще поживеем малко. Пукам 30 деца. Живот и здраве. На 30 планираш първото си дете? Там някъде. Мисля ли си обаче, то ще ти е рано да е, но как ще разказваш на детето си какво си направил, когато си бил на 18? Ще си му кажа истина, да. Някой ден сигурно ще разказвам. Че някой е ударил
майка му, бъдещата ти жена и ти си скочил за да я защитиш. Да. И тук е големия въпрос вече, когато те питах за доброто и злото. Едно дете как може да реши, че това всъщност е лош пример? В твоите очи това, което си направил, всъщност по-скоро добро или по-скоро лошо е по твоята скала за правилно и неправилно? По-скоро какво не трябва да правят като по-росно? Да се друсат, да пият, да носят ножове, да се бият. Не е хубаво. Ако може да се избягва. Доколкото си спомням, по време на делото някаква медицинска експертиза ти бяха правили. Да. Освен алкохол бяха открили амфетамини. Кога започна да вземаш? Не помня. Една-две години. На 16. Не, 16-17. Тогава това заради някаква мода ли го направи или? Не. Не видя какво е. Чувстваш се по-силен, по-енергичен. Амфетамините малко изпържват мозъка. Енергичен, енергия. А сега тук липсват ли ти? Не, абсолютно. Даже не ще ги виждам. Изчистил си се, т.е. Да. През целият период на делото и така нататък, кажи ми какво ти казаха майката и бащата? Всъщност, потърсиха ли как потърсиха сметка от теб? Казаха ли ти, питаха ли те защо, как се стигна? Тях им е ясно какво е станало. Той ме е нападнал, аз съм се защитавал, не съм искал да го правя, обаче белята се случва бързо. Връщане няма. Трябва да се носи последствията. Щеш да е хубаво, ако се излежи присъдата да се съживи, но няма как. И 8 години и 20 до живот да лежа, той си остава гроба. За жалост. Така обаче имаш късмет, защото някои лежат по 20 и нагоре. Да. 8 години е малко. Да. И аз не случайно казвам, че ще излезеш на 25-6, защото това на практика е начало на живот на всеки. Въпросът е как го чувстваш така, че след 1-2 години пак няма да се върнеш тук. И дали всъщност си сигурен, че тук няма да се върнеш? Не вярвам да се върна. Жена ти ще те спира. Да. Ти самия трябва да се спираш по някакъв начин. Защото още някой подарък. Няма. Тя се е взела пулка и аз съм си взел пулка и продължаваме напред. Майка ти и баща ти са в Смолян, нали така? Да. Идват ли ти на свиждане? В Ареста идваха, защото има по-близо. Не са добре с здравето, не им е удобно тук да идват. Имаш ли брат, сестра? Имаме брат и сестра. Има ли някакъв период от цялото дело и така нататък, в който си мислил как съседите на вашите ще ги гледат? Дали ще ги сочат с пръст, като родителите на убиеца? Не знам. Ти с родителите на другото момче чувал ли си? Не ги познавам. Тоест не си имал възможност да се извиниш. Би ли се извинил за това, което? То въпреки, че прошка не знам дали може да се извини. Да се извинявам. Не мога да го върна. Искане се, но не мога. Майка ми е болна, безработна е. Баща ми е пенсионер. И той се разгледа наскоро. Наскоро? Колко са големи? Каква ви е разликата с брата и сестра ти? 18-19 години. Сестрата 19, брата 18. Вие сте един след друг сте родени. И майки ти и баща ти са родители на трима ви, нали така? Нямаш заварени деца. А на колко години са били, когато са... Те на колко са години в момента майка ти и баща ти? Бащата е на 66. Майка е
58 договор. Тя върви към 60. 8 години разлика имат бащата. Да. А баща ти друг брак имал ли? Не. Опитвам се да кажа, че са по-възрастни са били родителите ви, когато са ви дали живот. Доста. Ти за това ли смяташ, че детето трябва да дойде 5 години след като излезеш? Защото ми стана интересно. Не, искаме да се наживеем малко. Да се поживеете. Да, ангажимент, отговорност. Детето е сериозна работа. Първо трябва да се стъпя на краката, работа да се намеря. Дали ще завършвам, дали ще работя. Като му дойде времето, тогава ще решавам. Най-любопитното е, че хората казват, аз нямам деца, но че децата правят хората по-добри. Жена ти, какво мисли по въпроса, че тя ще бъде на 32, ти ще бъдеш на 30, тя няма ли да иска по-рано да има дете? Точно тя иска по-късно. Тя иска по-късно. И аз съм съгласен да се поживеем малко. Да, бе, ти си правиш каквото тя ти каже, верно. Семейството ви ще пребъде, да ти кажа. Когато слушаш жена си, Да. ще бъдеш щастливо. Какво би променило в живота си, защото те са доста събития, които са довели до това в крайна сметка. Участвал ли си друг път в някакви такива побои, дискотеки? В дискотека ходя един път в годината и то на това парти. Липса на късмет. И нощ не съм носил никога. Как така излизаш? 2 дена преди това ми го подари за Коледа. Жена ми. Това всъщност се случва на 27 декември. Убийството, Да. не така? На 26-тия партито, на 25-тия ми подариха ножа. На другия ден отивам на дискотека с него. И вече покрай партито става 27 сутринта. Жената ти подари нож за Коледа. Майка и баща й на Жана. Ти ги познаваш, предполагам. Да. Те одобриха ли този брак? Да, разбира се. И са спокойни за това, че дъщеря им ще стои 5 години и ще те чака да излезеш. Това не е на решение, това не е на родителите. Понякога родителите доста често се месят в живота на децата си. Да не, никой не може да се меси. Тя е по-огън характер, така ли? Да. Какво би направил за нея? Ти си убил вече за нея. Какво повече може да Не искам направи да един човек? убивам. Това не е хубаво нещо. По-скоро По-скоро да живея за нея. Всичко бих направил. Обичам се. Смятам да си прекарам живота с нея. А тя за теб? И тя също. Вярвате ли се един на друг? Да. Напълно. Понякога какичките предпочитат по-млади момчета. Какички, силно казвам, защото разликата ви е 2 години. Да. Обаче, ако са по-големи, няма да могат да се налагат, да водят мъжа си за нас. Аз има равенство. Нали знаеш, мъжът е главата, а жената е врата. И на където се обърне врата, натам гледа и главата. Чува съм за това. На тази сватбена церемония имаше ли всички тези ритуали, които се правят? Малко беше, нямаше всички ритуали. Лористи ни даваха да върваме. Няма кой да чисти. Там има един ритуал с настъпване. Да. Кой кога настъпи? Тя ми е. Това имам предвид. Ама ти се остави или тя се настъпи Тя си му настъпи. яката? Компромиси можеш ли да правиш? Да. В брака това е най-важното. Важно е. А като гледам и на тебе, кой знае колко хора не могат да ти казват какво да правиш. А може. Компромиси само за нея. Да, защото ми пука само за нея. Къде ще живеете, мислили ли сте? Сигурно в Пловдив.
Бизнес в Пловдив. Ти си много млад, имат доста легенди за това, какво се случва в затвора на толкова млади момчета. Хем си пълнолетен, хем си млад, пък и някакво насилие към теб имало ли в затвора? Не. В Килия с колко човека си? За сега с 5. С 5 човека. Там кой е с най-тежката присъда? Аз. А за какви престъпления са другите? Наркотици. Кражби. Дилъри и кражби. Ама такива кокошкари. Повечето са такива. Не обръщам внимание на никой. На провокатори. Има ли? Винаги има. Как? Какво те провокират? Еми, Искат да се сбият с тебе или нещо друго? я за цигара, я за кафе, досаждат ти. И такива работи. Обиждат. И ти го обиждаш. Така. И така си минава деня. Тя си е редовна практика. А четеш ли книги тук? Трудно е да се чете книга тук. Колко книги горе? Постоянно има шум около тебе. Колко книги си прочел в живота си до сега? Преди да влезна в ареста, не бях прочел нито една. Не беше прочел нито една. В ареста ли почна да четеш книги? Да, докато нямах телевизор. И коя беше първата книга? В смисъл, там ли ти я донесоха или От библиотеката. от библиотеката? Там на ареста. После ми донесаха, там почетах една. А какво чете? Спомняш ли си? Някаква криминална беше. Забравих каква беше. Точно. Затвора, защото съм си говорил с библиотекарите в затвора, най-много са четели любовни романи и криминални. Криминални, да, бе, не А най-четената книга е Наказателния кодекс. Ти чел ли си го? чел съм го. Тук не четеш, обаче жена ти, като излезеш, тя като е българска филология, ще трябва да наваксаш с Елин Пелин, Йордан Йовков и Иван Вазов. Да. Мамино детенце, знаеш ли, чува ли си книгата Мамино детенце от Любен Каравелов? Не. Аз ще ти кажа за какво се разказва. Това е едно момче, което е син на чорбаджи, много богати хора. Обаче започва да краде от тях. Най-накрая баща му сключва една сделка, той открадва половината сума, която е била огромна за тези години. Той се поболява, умира от сърдечен удар. Той започва да пие. Пие, изпива цялото богатство на майка си и баща си и накрая свършва в една колиба с една циганка. Много ти пожелавам, разбира се, Жана, да те държи в релсите, но намираш ли някакви паралели между себе си и човек, който пропилява младостта си? Защото сега на твоята възраст хората сбиват гаджета по морето, мислят си каква кола да си купят. А ти седиш с 5 крадци и наркомани в една килия и чакаш да дойде 2023 и за тебе важната дата е 15 юли. Както и кога се оженихте? 7-17. Що избра между другото 7-17? Заради 3 седмици ли? Да. Тя избра, защото покрай гостите всеки да може да си направи сметка. Я да разкажеш за церемония. Как мина? Да се съобразим с тях, дали ще могат да дойдат. Затова 7 беше добре. Тя беше тук в затвора. Да разкажеш малко за церемонията. Колко човека дойдоха? Около 10. Близките ви роднини? Близки роднини. Един мой приятел дойде. Кой ви беше кум? Брат ми. А кума? Една нейна приятелка. Какво ви подариха? Имаше ли подарък? Ти всъщност можеш ли да си оставиш сватбените подаръци тук в килията? Да. Какво ви подариха? Едно медальонче ми подари кумата. С едно сърчице е разделено на две. Едно слънце и една луна.
Слънцето и Луната, разбира се, е ясно за какво символизират. Ти обаче как се описваш? По-скоро към Слънцето или по-скоро към Луната? Не знам, не намирам разлика. И едното е светлата страна, другото е тъмната страна. Тя Луната си има и светла и тъмна страна. Може би Луната. Тя е моето слънце. Жана. Добре, за какво си мечтаеш сега, освен времето ти да приключи? Тук. Да изтече по-бързо. Да имам потръгна семейния живот. Да не сме лишени от нищо. Си имаме апартамент, хубава работа, свободно време. Хубаво и спокойно място. Ако тя завърши, ще бъде учителка? Не. Едва ли. Мисли нещо за издателство. Да работи в издателство. Ако шефа на затвора те пусне в градска отпуск, как ще те изненадаш? Предполагам, че няма да й кажеш веднага. Ще ви кажа. Ще й кажеш ли? Да. Един съвет не й казва. Трябва да изненадаш. Какво би? Тя не вика. Тя не обича изненадите. Да ми кажеш, да се подготви. Какво би взел? И с това ще приключим. Какво бих взел? За първата ти отпуска. Ти нямаше първа брачна нощ. За жалост нямах. По награда се давал. И няма как да ми дадат. За по-нататък се надявам. Да ми дадат. Так ще видим. Всичко зависи от началника. И ако излезеш и се видите, какво би подарил? Кое пари? Не знам. Нямам представа. Себе си.